Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути във вторник. Да видим какво ще видите в предаването днес. Лекари и пациенти се редят за ваксини в Русенско. Ще се ваксинират ли ресторантьорите преди 1 март? Наживо от един от зимните ни курорти. Кампания в социалните мрежи осигури храна и подслон за бездомни хора в Пловдив. Днес ще бъдем в Русе, град Глоджево. Още в Пловдив, Велико Търново, Ямбол, Видин, село Бата, Триград, също село, въпреки името му, и Благоевград. Роман Сушков предава от град Глоджево по темата за вакцинирането. Деси Малинова поставя акцент върху мерките преди отварянето на заведенията в пряко включване от един от зимните ни курорти. Галена Паскова наживо за това как чрез социалните медии можем да направим нещо добро за другите. И Мирела Дончева пряко от Велико Търново. Здравейте, колеги! Здравейте! Започваме. Започваме с темата ваксини. Разбира се, е въпрос, който вълнува всички. В Русе ваксините не стигат за личните лекари, които от вчера, знаете вероятно, активно се включиха в процеса по масово имунизиране. В регионалната здравна инспекция са били получени 95 флакона, а са раздадени 80. Личните лекари в областта са общо 90, така че дори няма за всеки по една ваксина. На какъв принцип се определя кой личен лекар колко ваксини може да вземе и защо повече за ситуацията там? Отговори сега от Роман Сушков, който предава наживо от град Глоджево. Там с един лекар с голяма практика, доколкото разбрах. Нали така, Романе? Здравей пак! Здравейте, да. Голяма е практиката. Ние сме в амбулаторията на доктора Айдън Джиниев. Заедно с практиката в Русе, защото той работи на две места, той има 5700 пациенти, общо взето една голяма практика. Вероятно, Мариана, трябва да ти кажа, че днес има други данни за броя на ваксини, защото нещата се развиват с часове. Сега ни отиваме към кабинета, може да видите каква е обстановката на живо на доктор Айдън Джиниев. Виждате, хората са насядали на гъсто и си чакат реда. Ето тук в този кабинет се правят имунизациите. Предполагам, че вътре ще има пациент, но да попитам хората тук. Здравейте, доктор ли ви се обади да дойдете за вакцинация? Колко време чакате? 5 минутки. 5 минутки, а иначе чакахте ли дълго време да бъдете извикана за вакцинация? Не. Имате ли претенция към това каква да бъде вакцината? Някои хора искат да избират. Аз не съм за вакцина. Вие сте за преглед? Може? За преглед съм при доктора Айдън Джиниев. Добре, дано всичко да наред, а не влизаме в кабинета сега с... Здравейте. Здравейте. Добър ден, здравейте. Здрасти, докторе. Здравейте. Ето е пациентката. Първо да ви попитам вас, защо избрахте да се вакцинирате? Аз съм убедена, че трябва да го направя. За да си осигуря за мен, за моето семейство едно по-добро здраве и за цялото общество. И... мотивирана съм най-вече и от факта, след като ваксината за едрата шарка успя да се пребори с този бич, вярвам, че и ваксината за коронавирус също ще победи. Ами дано да е така, да се доверяваме на науката. Сестрата сигурно ще се заеме с вакцинацията. Уважавам труда на учените, уважавам труда на медиците, моите почитания. Добре. Адмирации. Докторе, сега да поговорим малко за проблемите, които срещахте вие. Колко са записаните за вакцинация тук? В моята практика са записани на първи списък 424 човека. В момента продължаваме записване за втори списък, защото този вече сме го предали в РЗИ. Колко вакцини взехте вчера, мисля, че трябва да сте взели? Взех 100 дози за 100 човека. 100 дози, това колко флакончета са? 10 флакона. 10 флакона, охо, вие сте сред късметлите, може би, защото нашата тема беше въведена така. И лекари, и пациенти се редят на опашка. Да, така е за ваксината, но вярвам, че в най-скоро време логистично се разреши проблема. Знаете, това е нещо ново, има голям интерес и както при всяко нещо ново,
минава време, докато се сработят нещата. Сега, да си признаем нещо. Нашата камера го видя, докато ние минахме през коридора. Истината е, че хората са един до друг. Ама, може ли практиките да осигурят такива условия, каквито се изискват в, в идеален вариант? Ако е някакво новопостроена сграда с съответните изисквания, това са стари сгради. Това е сграда от 1986 година по-нататък. Не е правена по този начин. Другия вариант е да се работи с часове, но не винаги се получава. И когато имаме повече работа, както е в момента, защото в момента има много желаящи за ваксина и се получава. Вие как се справихте с вашия график? Това са 100, 400 и повече ми казахте. Да, ами в момента днеска сме обхванали общо в двата кабинета до тук около 52 души. И естествено това е заедно с останалата работа. Защото не е само ваксината, ни трябва да пишем и рецепти по рецептурни книжки, да преглеждаме остро болни, има деца и така. Доколкото разбирам и знам, има някакво технологично време за поставяне на ваксината. Значи след като, ето сега ще боднат госпожата след малко, тя не трябва моментално да излита от кабинета. Желателно е поне 15 минути да изчака. За да видим дали ще има някаква по-бурна алергична реакция. Може би много рядко се случва, но може да се случи. Да, добре. Ще можете ли пак да осигурите тези условия? Аз като гледам отпред има доста хора. Условията като? Ами, да стои 15 или 20 минути. Те за това се натрупаха хора, защото чакаме. Ще изчакаме, няма проблем. Добре, две думи за вида ваксина. Има ли претенции? Някои хора искат ли да избират? Една част от хората искат да избират, но те са малко. Голямата част са съгласни, идват, поставяме и вакцинираме. И няма проблем. Аз сега ще я попитам. Извинявайте, не ви представих. Как се казвате? Казвам се Павлина Аврамова. Боднаха ви? Да. Сега, баналният въпрос. Болеше ли като не. Ви бо? Не. Съвсем не, не се чувства. Не, абсолютно. Аз може ли, ще ми позволите ли да добавя нещо? Да, бързо в нашия ефир. Да, вие установихте, че нашия доктор е късметлия, що ме набавил тази ваксина. Ами... А аз искам да кажа, че и ние сме късметли, неговите пациенти. Похвалихте. Да, късметли сме за това, че имаме този медицински екип, който добре. Много добре познава патологията на Глочево и винаги адекватно изгрижа подхожда към нас. Благодаря ви, хубави думи. Как настръхнаха ушители, там се зачервиха. Да, живи и здрави да сте, доктор Джиния. Благодаря. Добре, последни думи. Съвети към пациентите, вашите пациенти. Много бърз съвет. Относно ваксините. Относно ваксините. Съвета ми е всеки да направи всичко възможно, за да се имунизира. Да се имунизира? Да се имунизира, да. Добре. И да повторя пак информацията. Регионалните здравни инспекции разпределят ваксините, като дават приоритет на по-големите практики. Не всички ваксини са дадени вчера, защото са запазени за секционните избирателни комисии ваксини, доколкото разбирам, за да могат те да осигурят нормален ход на изборите, на работата им. Кога точно ще се получат следващите ваксини в Русе, очакваме да видим, доколкото знам, другата седмица или края на тази седмица. Да, вероятно, оттам идва и разликата заради тези запазени бройки. Разликата от 95 получени в РЗИ, Русе, 80 раздадени и 90 лични лекари, но както увери държавата, за всички ще има ваксини, за всички желаещи, разбира се. Рома, не, благодаря ти. В Ямболска област само за 3 дни ваксина са получили над 400 души. Млади и стари изчакваха реда си пред имунизационните кабинети и с един от тези хора ни срещат колегите от Ямбол. Осем са имунизационните кабинети в Ямболска област, където се поставят ваксини на всички желаещи. Към тях се включиха и 4 филиала на центровете за спешна помощ, разположени във всички общини. Имунизацията е ритмична и отнема не повече от 15-20 минути. Тодор Панайотов е на 71 години. 23 години е бил танцор в фолклорен ансамбъл Тунджа, а когато годините напреднали, се включил в вокалния състав и така 11 години. Сега е пенсионер. Решил да се възползва от зелените коридори за поставяне на ваксина. Аз мисля, че всеки нормален човек трябва да се ваксинира. Значи, това е и за своите роднини, където да отидеш. Защо сега, например, имам дъщеря, имам внучка, трябва да дойда на заразът с тази болест. Че това е нещо нормално, нещо много близко до акъла. И се учудва на противниците на ваксините. Слушам сега, ще ли да ги чипират,
ще ли да ги следат? За кого ще следат? Кой си ти, бе, господине, да те следат? Шпионе ли си? Какъв си? Тодор Панайотов 6 месеца е бил в Канада при близки. Скоро се е върнал в България. И видях там как процедират хората. И виждам тук как процедират. Там законите са железни. Няма легавене, няма скритие да празнуват по разни ресторанчета, по разни... И зато и при нас още продължават тези работи. Аз гледам в Канада, много са... Заразените са много малко вече. Починалите са много малко, но те са напред хората с тази работа. И вечерен час имаше. Ако тук бяха сложили вечерен час в 8 часа, то щеш да бъде релови, щеш да бъде писъци. Но ние, като български народ, сме такива. Във всичко се съмняваме, във всичко сме недоволни, във всичко някой ни е задължен. Не знам. Може би те и ни полята водата, дето и като старите хора. И продължава със сравненията между Канада и България. Гледам там как се отнасят хората един с друг. Ние тук как. И там ми направи впечатление. На равно кръстовище има 4 стопа. Тръгва първия, който е пристигнал. Ако е тук, ние ще се изтрепи. Тя зато е напреднала страна. И там много милиарди са раздадени да помагат на хората. Но там до някъде мислят какво съм направил за тази държава. А пък ние мислим, какво мога да измъкна от тази държава, да взема да завлеча от тук, от там. Без притеснение и само след около 15 минути изчакване пред имунизационния кабинет, Тодор Панайотов получи първата доза ваксина. Ами не болеше, изобщо не чувствам нищо. Като че ли никой не ми е бил инжекция. Сега съм спокоен. И сега може да се видя внучетата преспокоено. А имаме правнуче на 6 години. От днес личните лекари в Ямболска област започват имунизация на пациентите си, заявили желание за поставяне на ваксина. Предоставените количества не са достатъчни, но от здравната инспекция в града увериха, че джипитата ще получават нови дози всяка седмица. И ако се захвана за думите на човека, който видяхте току-що и чухте, то съвсем отскоро ще спрем да празнуваме скрито-покрито и ще започнем да празнуваме явно. Защото от 1 март ресторантьорите се готвят за отварянето на заведенията. Какви са настроенията и мерките за безопасност след тази дълга принудителна ваканция за тях? Деси Малинова предава на живо от Банско. Здравей, Деси! Здравей, Мариана! Настроението е приповдигнато и оптимистично. Собствениците на заведения и ресторанти в Банско вече имат готовност. Има още една седмица, разбира се. Има време да подготвяте и останалите детайли, що се отнася до персонала. Дали има такъв, дали има проблеми с него и има ли достатъчно квалифициран, ще научим сега от госпожа Тумбакиева. Здравейте! Здравейте! Готово ли е Банско да отвори? Ние винаги сме били готови за гости. Както знаете, Банско е един доста гостоприемен град. Предвид обстоятелствата, сега точно ще има доста ресторанти, които няма да отворят. Защото тези традиционно, които работят само зимата, няма, малка част от тях няма да отворят, защото месец и половина за тях е изключително недостатъчно време да стиковат и да работят месец и половина. Една част от тях, които лятото работят през цялото лято или тези от тях, които работят на море, ще отворят, защото те все пак трябва да направят екипи, които да продължат да работят. Огромна част от персонала работи в чужбина и за много голяма част от тях ще бъде проблем това да намерят персонал. Това ли е основният проблем? Не мерките, не съобразяването с дистанция, дезинфекция и така нататък, а всъщност човешкия ресурс, персонала. Няма качествен персонал ли? Обучен? Професионален. Да, за много голяма част от колегите това е основният проблем. Защото това с отстоянията, с мерките, ние вече го правиме повече от една година и реално сме свикнали да спазваме тези правила, имаме готовност да ги спазваме. Това, което наистина е проблем за тях, е персонала. Какво споделят ресторантьорите, заведенията, собствениците на заведения? Откъде могат да наемат такъв персонал и ще се справят ли в оставащата седмица? Те ще се справят, разбира се, защото една голяма част от заведенията няма да отворят. Този персонал, който не е заминал в чужбина, може би ще има пренасочване. Ще бъдат заети и собствениците. Нали? Те друг път може да се правят на собственици и да не работят, но сега проблема не е такъв. Нали? Въпросът не е такъв и те ще работят и те. Така че да, ще имаме възможност да посрещнем гостите на ниво.
Да, и както казахте, самите собственици също работят. Знаете, в Банско повечето от механиите, ресторантите, заведенията са именно на този принцип семеен бизнес. Така че ще попитаме сега Юлия Попова. Здравейте, готови ли сте да отворите? Взели ли сте всички мерки? Да, здравейте. Готови сме. Ние частично сме били затворени, тъй като сме работили с къщата за гости. Всички мерки са се спазвали по време на работа, така че сега ще продължим с ресторанта, с менютата, работното време. Всичко ще бъде съобразено от гледна точка на персонала, който ще вземем допълнително. Здравни книжки, тези лабораторни тестове, които се правят в кухните, така че за сега имаме пълна готовност да си продължиме, макар и с по-намален състав, спрямо хората, които са планирани, нали, да дойдат остават част от сезона. Между впрочем, видяхме, че преди това подготвяте вече, остават няколко дни. Това е документ всъщност на вашите работници, които са наети вече и сте направили изследвания, така ли? Да, точно така. Правото вече всеки да се вакцинира лично право. Насърчаваме хората да го направят, така че да може да има едно спокойствие. Също така очакваме и, нали, границите да се отворят и за държави, които вече са извършили голяма част от тази вакцинация, за да може поне снега, който го имаме в момента, да, така, да го оправдаваме във времето с каране на зимни спортове, упражняване на зимни спортове. Споделихте, че са изследвани и вашите служители, повечето от тях дори са минали COVID, изградили са и антитела, готови са да работят. Да кажем за самото заведение. Ние се намираме в лятната градина на механата на Юлия, за да кажем отстоянието. Подготвили сте вече, няколко дни има все още да реновирате. Да, в зависимост от това времето, нали, ако е достатъчно хубаво, ще отворим и градините. Ние също предпочитаме да работим на открито и на въздух. Така, особено през деня. Сега там, където няма да има възможност да се преместват маси, ще редуваме, нали, резервирана маса спрямо хората, които ще бъдат настанени. И всичко ще си спазиме, нали, като мерки, които са дадени. Какви са очакванията ви? Ще тръгна ли сезона от първи? може би наново, да. Ще имаме един нов сезон. Така очакваме дори сега след първенствата, които ще има, нали, да го удължат чак до април. Дай Боже, да видим, да се случи, да има туристи, да отворят колкото се може повече заведения, повече ресторанти и да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави. Хубав завършек. Де си наистина на това пряко включване? Такова е положението в Банско. Сходно може да се съди от тук, като пример е и в Пампорово и Боровец, макар че там има повече хотели, отколкото по-малък частен бизнес. И в, разбира се, по-малките курорти в страната. Колкото до вакцинирането, можете да се информирате относно ваксините от сайта ни bntnews.bnt. В раздела озаглавен COVID-19 има активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, свързани с ваксините. Там можете да намерите и много информация под формата на статии, интервюта и телевизионни предавания, посветени на темата. Само уточнявам, че има линк, в който пише, можете да задавате въпросите тук. Не знам дали го видяхте. Преминахме през него и когато кликнете там, отивате в нещо като въпросник, където наистина можете да попитате нещо конкретно. COVID-кризата провокира в нас съчувствието и изобщо стремежа да помогнем на другите. Надявам се да е така. Ние в България в 60 минути непрекъснато търсим тази гледна точка. И ето поредният пример за това. Пловдив десетки дарители се обединиха, за да осигурят храна за бездомните хора от общинския приют за временно настаняване. Директорът на дома помоли за помощ, защото запасите от продукти били на изчерпване. Галена Паскова ще ни каже сега какво е положението към момента. Галена, здравей! Има ли вече достатъчно храна за хората в приюта и колко всъщност са те? Здравей, Мариана. Ние се намираме именно пред приюта на улица генерал Радко Димитриев. Капацитета на този дом е 25 места. В момента, доколкото разбрах, има 23 потребители на услугата. И да кажа наистина добрата новина за това, че ние, българите, явно сме хора, които се обединяваме бързо, за да помогнем, когато има нужда от това.
Доколкото разбрах от самия директор на дома Димитър Семерджиев, който е до мен, за часове са реагирали хората и са донесли тук необходимите продукти. Здравейте, господин Семерджиев. Така, апела ви стана ясен в социалната мрежа. Всичко необходимо ли получихте и имате ли нужда от още продукти? За няколко часа след публикуването на апела се обадиха хора, много хора, които донесаха продукти за нашите потребители и в момента сме заредени и имаме. След това обажданията продължиха. И се наложи да спирате да хора, спрем, които искат да дарят. Да ги спрем за това, защото нямаме необходимия капацитет да приемем толкова много продукти. Сега, аз ще ви помоля да останете тук, за да обясня. Мариана, всъщност до този апел се стига, защото след затварянето, първото затваряне, ако си спомнеш на ресторантите и заведенията в цялата страна още през миналата година към края на годината, ноември, тогава, до този момент, в този приют се осигурявали храна поведнъж, веднъж на ден. Но при затварянето на всички хранителни заведения в цялата страна, хората, които са изгубили своя подслон и се налагат тук да бъдат в този дом, вече се хранят по три пъти. Тоест, самия приют осигурява храна по три пъти, което, разбира се, и се е наложило да се потърсят повече продукти. Вие продължавате да осигурявате на потребителите тази услуга три пъти на ден хранене. Три пъти на ден ги храним в момента и така ще продължи още, предполагам, доста време. Това е наистина нещо добро, което се случва. Мариана, да кажа, че въпреки моите молби, тук има железен ред. Още от миналата година, от когато беше обявена пандемията в национален план, тук не се допускат външни хора. Влизането на потребителите само става с отрицателен тест за коронавирус. Сега тук са и част от потребителите на тази услуга, които в момента живеят в този дом. Здравейте, благодаря ви, че изчакахте. Кажете ми, как се отрази при вас кризата? Защото в момента получавате вместо веднъж хранена на ден три пъти. Как въобще се отрази? От колко време вие сте тук в дома? Вече почти 3 месеца и сме безкрайно благодарни на директора в лицето на господин Семерджиев, на социалната работничка, за тяхната грижа, за всички онези, които помагат, защото... Всъщност, вие чухте, в рамките на един час хората са решили и са дошли да даряват. Защото, нали, ето сега сме много по-спокойни и искам да кажа, че всички тези хора, които са помогнали, помагат на тези, които има много тежки случаи. Наистина. Сега аз да кажа, доколкото разбрах, вие сте изключителен озеленител и градинар и помагате тук. Янко е поправил парното, доколкото разбирам. Знаете обаче, че в момента търсенето на работа е изключително затруднено поради това, че много бизнеси са затворени. Предполагам, че вие чакате с нетърпение да се оправят нещата, да намаляват болните, за да търсите и работа. Вие от колко време сте тук и как виждате от тук нататък? Около 3 месеца съм и доволен съм от отношението. Но помагате тук, доколкото разбирам, и помагате при приготвяне. Помагаме непрекъснато, за да бъде добре. Добре, няма как да не включа и вас. Благодаря ви, че търпеливо изчакахте. Помагате в приготвянето на храната. Това е важен процес тук, защото все пак сте една малка общност. Да. Ами, в дните на националната трагедия и националната криза, говорите за COVID-19. За нашата България. Когато можем понякога да седнем и да плачем с горчиви сълзи за нашия български гениален народ. Сега, това, което казвате, е много важно. Но аз ще ви попитам нещо малко по-различно. Вие изпитвахте ли някаква трудност да си търсите работа? Търсите ли работа? Знаем, че и социалните работници помагат за това. Да, помагат. Най-вече, освен нали, материалната храна, без която не може оживими, за мен още по-важно е или да кажем равностойна е духовната помощ, хуманизма, която ни разбрах ви. Връщаме се. Така, много ви хвалят, господин директор. Сега ще кажат, че е нагласено. Така, кажете ми обаче, наистина, дамата социален работник, която ни снима отстрани и се крие срамежливо, тя обаче е абсолютно до всеки един от потребителите, разбрах от самите тях, т.е. освен
това, да се осигури храна, вие и правите така, че когато има възможност да се намери работа и след това човек да си стъпи на краката? Дамата е постоянно до тях и тя знае всичките техни проблеми. На всеки оказва необходимото внимание, необходимата помощ. Възможно ли се оказва това? Извинявайте, че ви прекъснах. Има ли такива примери тук? Хора, които са били потребители, изгубили своя дом, дошли в приюта за временно настаняване, вие да им помогнете да се намерят работа, да си стъпят на краката, да излязат в собствено жилище? Много такива случаи има. Много такива случаи имаме. Наскоро по Нова година, малко преди Нова година, едно момче започна работа в много известна и престижна фирма. Сега, ще ми извините, обаче няма как. След като говорим за вас, ето е и дамата социален работник с едно изречение. Вашата работа наистина е много отговорна. Вие сте заедно до тези хора. С какво най-важно ги мотивирате? Ще ви помоля да бъдете кратка. Да, много кратко. Преди всичко се търси ресурса в самия човек, зависи от това. Вие разбирате и вие решавате с негова помощ точно той така. Как може да бъде полезен за самия себе си. Така, за самия себе си, точно така. И да бъде вече, как да кажа, конвертируем, реализиран в обществото, когато напусне институцията. Добре, много ви благодаря. Само не ви попитах как се казвате. Вили Главчева името ми. Много ви благодаря. И на вас наистина желая да сте здрави, защото, Мариана, нещо също много важно. До момента няма тук и така продължава, надявам се да бъде. Да нямате нито един случай на коронавирус. Нито един случай от потребителите. И пак да напомним, всеки един от тях, който се нуждае от услугата тук, първо му се прави тест за коронавирус. Тогава, когато го приемаме, изискаме такъв тест. Добре. Мили дами и господа, желая ви наистина да сте добре, да сте здрави и дай Боже да си намерите скоро пак работа, за да ви видим вашите прекрасни ръце, защото виждаме, че тук градината, вашата се развива прекрасно. Тяхно дело е, те са я направили. Добре, много ви благодаря. Успех на всички вас. Не знам към кого, към Мариана или към дамата да се обърна. Да съдействате нас, обикновените хора. Това е важно, да? Да, и то поне младите. Аз за какво, съм вече баба, едно за да ни напуска страната. Много важно. Значи апела на тази мила дама, която не само помага в готвенето, помага и продължава да говори. Прощавайте, помага и в облагородяването тук на околното пространство, е да има работа за всички, за да не се налага хората да напускат страната. Така че, ето това е всъщност едни силни нейни думи, с които предлагам да завършим. Мария. Това си пожелаваме всички ние и го искаме от цялото си сърце, но наистина младите хора имат мечти и надежди и те имат право да ги преследват там, където смятат, че могат да ги постигнат. Иначе поздравления, наистина виждаме, че когато има ред и когато не се прави изключение дори за телевизионен екип, има и резултат. Хубавото е, че там се помага на хора, защото и духът ни страда в тези кризисни времена. Може би най-вече той, а не толкова тялото. Вие сте с България 60 минути. Ето какво още ще видите до края на предаването. Храм, построен от Кольо Фичето, има нужда от спешен ремонт. 5 деца от Танзания с български корен успяха да спасят детската градина в родовското село Триград. И ще опитаме и домашен шоколад или някой от нас, но със сигурност ще вземем рецептата. Видяхте, хората имат нужда от помощ, но и сградите. Храм във Велико Търново, построен от Кольо Фичето, има нужда от пари за основен ремонт. Църквата Свети Николай, което е паметник на културата, както и прилежащите към нея старо църковно училище и камбанария, са в много лошо състояние. Мирела Дончева предава сега на живо оттам, за да ни разкаже повече. Мирела, здравей! Здравейте от двора на храма Свети Николай в сърцето на Стария град. Трябва да ви кажа, че тази църква е построена на едно уникално място. Ние се намираме в емблематичния квартал Варуша, който е прочут със своите тесни кълдъръмени улички и къщите, които погледнати отдалеч изглеждат като все едно са кацнали, но пък изключително труднодостъпен терен. Земята, на която е построен този храм, е изцяло дарение от местните жители и оказва се, това е първата църква, построена от Кольо Фичето, а именно тук той получава и своя
майсторски пояс. Това е една от най-обичаните църкви в Велико Търново и трябва да ви кажа, че в никакъв случай тя не е потънала в разруха. Тя е изключително добре поддържана, а към нея и до днес продължава да функционира неделно училище, което събира децата на Велико Търново. И всичко това се случва благодарение на отец Славчо, който се грижи за всичко това вече повече от 25 години. Но както знаете, човешките сили и възможности са ограничени и сега в този момент наистина църквата се нуждае от ремонт, тъй като е в, казваме, неокаяно, но аварийно състояние. Здравейте. Здравейте! Много ми е приятно. Кажете ни първо от какво по-точно се нуждае в момента храма, като реконструкция, реставрация, консервация? Добър вечер на вас. Добре дошли на вас и на зрителите на Българска национална телевизия. Храмът Свети Николай в град Велико Търново тази година ще навърши 180 години от как е осветен. Изминал е дълъг период от време, който той е поддържан, бил е и изпълнявал за кратко време и катедрален храм бил в нашия град след земетресението през 1913 година. Поддържан е от нашите предци, поддържан е и сега, но поради това, че се намира на голям склон на квартал Варуша, има отдаване на южната стена и по думите на професор архитект Толешков, храма е в аварийно състояние следствие на тези улягания на основите и на южната стена. Извървяхме този дълъг път за направа на техническите проекти, които минаха на разглеждане и са одобрени и синхронизирани с Министерството на културата. Вече имаме издадено разрешение от миналата година за ремонт. Около 2 милиона, даже малко над 2 милиона лева са необходими за този ремонт на храма Свети Николай. А в изготвянето на проекта е участвала и доцент доктор Миглена Прашкова. Здравейте и на вас! Кажете ни откъде трябва да се започне и какво точно трябва да се направи? Съвсем логично, най-напред трябва да се започне от ремонта на църковната сграда. Нищо по художествените ценности не може да се работи, ако не бъдат извършени тези строителни работи. И разбира се, след укрепването на колоните, отец спомена, че е необходимо едно конструктивно укрепване допълнително, защото терена, върху който е построен храма, е доста сложен. Специфичен. И специфичен. И независимо, че майстор Иван Давдата, който започва строителството, е положил усилие, е направил много сериозна укрепителна стена от северната страна. Има проблеми храма, именно заради този проблем. И след това, разбира се, покрива трябва да бъде основно ревизиран и ремонтиран. И оттам насетне вече фасадите и едва тогава ще влезем в интериора, където ще трябва да възстановим и този прекрасен художествен ансамбъл. С вас си говорихме преди началото на това пряко включване, че в миналото хората сякаш са се обединявали, дарявали са, не са пестели средства за строене на училища, за строене на храмове. Вярвате ли, че и сега ще се намерят хора, които да помогнат за укрепването и спасяването на тази църква? Вижте, този храм в известен смисъл е едно свидетелство за много високата култура на тези, които са го създали. Те събират средства, канят най-добрите майстори, еленски, търновски, тревненски майстори, които работят в екип и създават един великолепен ансамбъл. Ние не делим архитектурата от иконостаса, от иконите, от стенописите. Златен е иконостас. Позлатен е, да, иконостаса. И в известен смисъл това е свидетелство за високата култура и за активния духовен живот по това време. И ако ние сега не се опитаме да съхраним за тези, които след нас ще дойдат, този ансамбъл, това
това е грехота. Просто сме длъжни да го направим. Позволете ми на финала на това включване да ви представя и презвитер Светла Иванова, която вече над 25 години работи заедно с децата на Велико Търново в неделното училище. Казахме, че е важно да съхраним всичко това, което е построено от предците ни за бъдещето. Да, здравейте от мен. От повече от 25 години работим с деца от целият град, от различни училища, от почти всички училища в нашия град посещават децата нашето неделно училище, като след света литургия започва час по вероучение, след което ги разделяме на групи, по иконопис, по пен. И трябва да ви кажа, че моите впечатления лично са, че децата на Велико Търново наистина идват тук с огромно желание, научават много неща. А пък ние наистина се надяваме скоро да се намерят средства и по-бързо храмът да бъде укрепен и така в още един много по-добър вид. Да, наистина и за това и го показваме по БНТ и в нашето предаване България в 60 минути. Благодетели, надявам се да има много хора с средства, които биха могли да сторят добро на целия град Велико Търново. И от ремонт, който предстои, надяваме се скоро да бъде направен и за който се търсят пари, към ремонт, за който вече са похарчени много пари, но за жалост май се оказва на вятъра. Става дума за ремонт във Видин на жилищен блок. Жителите на саниран наскоро блок се оплакаха, че ремонтът е изключително некачествен. За него са платени над 2 милиона и 300 хиляди лева по Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Вместо да се зарадват, обаче много от жителите на блока са оказали потърпевши. Анжела Каменова и Станислав Калинов разказват. Пред един от входове да сме несаниран наскоро жилищен блок във Видин. Тук хората би трябвало да са доволни, че разходите им за отопление вече ще са по-малки. Вместо това обаче са свидетели на течове в постените, висящи кабели и недовършени мазилки. Ремонтът на входа започнал на 1 декември миналата година, а майсторите бързали да приключат и си тръгнали след по-малко от 3 седмици. Веднага след тях се появили и проблемите. Преди санирането нямах течове, в момента видяхте, течове има. Течовете са проблемни за мен, защото не ми е удобно да живея. Появява се и мухъл, което не е добре. Имам малки деца и мисля, че не е редно да бъде така. Терасите, водата тече навътре към терасата, не навън, както те ламарини. Ламарините не са загладени по терасите. Направо си разкъсваш дрехата, като минеш. Хем стеснена, на гарсонерите говоря, хем стеснени с 20 см терасите, защото едни дебели блокчета са сложени. Мазилката по фасадата се пука от сега, да. При положение, че е нанасена при 0 градуса. Терасите такът, покривите такът, всичко е додолу. И от общината ни отговарят учтиво, че това е забележка. Не, според нас това е тотал щета. Това е незавършен обект, усвоени средства и несвършена работа. Оказа се, че оплаквания има и от живущи в другите входове. На всичките входове осветление, като минеш светка свет. Нашия вход не е. Влизаш в тъмницата. И защо? Ами скъсани кабели. Е, кой ги скъса тия кабели? Нашия? Ние ли? Ние имахме осветление. Каква шпакловка направиха? Под всякаква критика. Прозорците са криви. Груба шпакловка, зарязаха, нито са обърнали прозорците, зарязаха грубо, така изчезнаха. Търсят други строители, за да отстранят щетите от предишните. Сега ми искат 700 лева, за да си направя ремонт. Аз имах изключително хубаво уплътнена тераса. Казват, че алармирали общината за проблемите, но получили отговор, който не ги удовлетворява. Получихме отговор от общината, че ще бъдат отстранени забележките в удобно време, атмосферни условия, което може да бъде април, август или септември. Няма някакви срокове, а гаранции няма, просто обещание. След като заснехме разговорите с живущи в блока, в пропуските на място се увари и заместник метът на Видим по строителството. След като се убедих в недовършените дейности,
ми се даде дума, че от понеделник строителната фирма, изпълнителя, ще се върнат обратно в блока и ще отстранят всичко, което е необходимо. От блок 19 в жилищен комплекс Крумбачаров казват, че докато строителите не си свършат работата, ще продължават да се съмняват. Обмислят да защитят правата си по съдебен ред. Колегите от Видин ще следят темата, разбира се, и ще проследим дали това обещание ще бъде спазано. Чудя се обаче, докато гледам всичко това, какъв човек трябва да си, за да свършиш такова лошо на всички тези хора и да разрушиш домовете им, буквално, и да им създадеш проблеми. Каква строителна фирма също трябва да си, какво име и колко да държиш на името си, за да направиш нещо подобно. За щастие обаче има баланс по света и на доброто съответства, т.е. на злото съответства добро. Пак отиваме натам към доброто. Той има различни измерения. И ако някъде подсигуряват храна за бездомни, както ви показахме преди малко в предаването, като се организират през социалните медии, другаде сам човек дава колкото може от себе си и пак променя света към добро. Една такава история следва сега. Намираме 81-годишният Георги Иванов в дома му в село Бата, минути преди да потегли отново, за да кърпи дупки на междуселският път. Днес той има помощник, случайен шофьор, който преди дни заварил бай Георги да ремонтира пътя сам. Просто много ми хареса, като правиш дупките, докато караш. Докато карах, спрях, поздравил го, беше ми много радостно. Питах го дали мога да го заснема, за да мога да окача на други приятели в шофьори на Себър групата. И оттам хиляди харесвания и положителни коментари. Дядо Георги често минавал по пътя. Притеснил се заради големите дупки, някой от другите шофьори да не спукат гума и затова решил да вземе нещата в свои ръце. Просто да направя някакво нещо полезно за хората. Не, че те стана сега голяма работа. Станах известен. Аз исках никой да не знае, никой да не чуе, нито съм се обадил ни на кмет, ни на някой друг. И понеже по-миналата година пак се наложи да напълни дупки. Като си пием кафето в кафенето с пенсионерите други, кам, аз да запълням дупките. И те, айде, един се съгласява, дупки се взеха материали, дойдохме тук. Ти много се стараеш, гата, че ще чакаме и фактически, айде, да заменаваме. И зато и реших сам да дойда, което свърша, да го свърши както трябва. Хората от село Бата признават, че пътят е в лошо състояние. Случвало се и дори да имат щети по автомобилите си, минавайки оттам. Всички познават дядо Георги и са благодарни, че поне той се грижи за пътя. Дядо Георги е сам човек, където минава, се гледа да преправя дупки. Камъните, пръста се оправа. Той ли е вашия майстор? Ами, тук в махлата мисля, че е той. Кметът на село Бата обясни, че ремонт на пътя се прави, но според дядо Георги тировете, които постоянно минават, го разрушават. За пръв път започнал да кърпи дупки преди 3 години. Всето беше безобразно положение. Тогава имаше много дупки и тогава дойдахме цяла бригада, няколко души. Но тогава бяха много и не можехме и да ги запълним. С цемент запълнихме ги само с камъни и пясък помежду си. А сега, поне са малко дупки, ги направих по-специално, по друга технология. Оставяме дядо Георги да закърпва дупките. Прави го доброволно, тъй като ремонт на отсечката се прави рядко, а неравностите са опасни. Чудна, вдъхновяваща история за Георги, който сам поправя пътя до своето село, разказана от Давид Сукнаров и Мила Николова. А България в 60 минути продължава след малко с още вдъхновяващи истории. И понеже ви обещах вдъхновяващи и интересни истории, затова сега право към родопското село Триград. Отварям една скоба, непременно идете в Триградското ждрело, дори да сте ходили вече. Там, миналата година, в Триград става дума, детската градина е била на ръба да бъде закрита. Но с общи усилия селото успява да я спаси. Как?
Ами, с помощта на танзанийски деца, разказва кореспондентът ни в Смолен Величка Петкова. Здравейте от Триград! Тук съм, за да ви разкажа една интересна история. Как петима мълчугана от Танзания, но с як български корен, успяха да спасят детската градина в селото. До мен е бащата на трите момченца, Даниел Александров. Здравейте, господин Александров. Здравейте. Искам да ви попитам, какво ви отведе в Танзания? Ами какво ни отведе? Тогава времената бяха такива, нямаше работа в Триград, в цяла България търсихме работа, не можаваме да намерим. Един наш приятел ни извика в Танзания да работим заедно. И така започнахме. Създадохте семейство? Така се случи, че се запозна с моята жена и децата дойдеха след това. А какво ви върна в България? Много причини има за това нещо. Най-важното нещо е, че искам спокойствие и искам сигурност за децата ми. Да са на сигурно място, да си израснат моето родно село, което много си обичам и така. Сега те са на детска градина. Знаете ли, че се оказахте спасители на тази детска градина? Ами, дочухме за това нещо. Ние си бяхме още в Танзания. Поради коронавируса бяхме планували да идваме малко по-рано, обаче полетите бяха отложени и се обадихме специално на кмета и на ръководителите в детската градина и им обяснихме каква е ситуация, че имаме 4-5 деца, които ще почнат да посещават детската градина и ако има някакъв начин да се опита, да се направи, да се запази детската градина. Сега как ви се струва живота в Триград? Имате ли работа? За работа още няма, защото е зимата, мъртъв сезон. Да се надяваме, че лятото нещата ще се оправят и туризма ще потръгне малко и да вземе да се изкарва нещо. Мълчуганите говорят ли вече български? По-големите батковци говорят. Вече мога да кажем, че на 80% го знаят. До мен е и кмета на Триград, който всъщност се превърнал спасяването на детската градина в своя мисия, защото само с 5 деца тя не е имало как да оцелее. И така, господин кмете, каква беше тази битка? Битката беше на канта работа, че трябваше да вземе решение. И което нямаше да е в полза на жителите на Триград, особено ли за младите хора. Приборихме се. Благодарение на това, че тези вече наши 4 деца, които се върнаха, успяхме да задържиме бройката, както предучилищна форма, така и в самата детска градина от 3 годишна възраст. И благодарение на това запазихме и работните места в детската градина и увеличихме децата в детската градина. Което говори нали, за потенциално вече наше наследство, където вече тези деца ще преминат и в училище. Надяваме се на това да се върнат и още млади хора, нали, като него, където верно е, че иска малко стискане на зъби, работа, търсене на изход и начин. И се надяваме заедно съвместно с младите хора Триград да си бъде както едно време си го познавахме ние. Сега обнадежден ли сте, че има бъдеще и за училището в Триград? Разбира се. До 7-ми клас пак е нещо. Радостно е, че все още децата ни не пътуват до съседните села, където имаше и такава идея да пътуват с училище на автобус до съседни села. Но ние сме си малко по-такъв народ, където родителите сякаш ги се притесняват да пуснат децата си през дена, мокри, гладни, нахранени. Не, че няма учителите нали, да ги гледат, но това се притеснява и за родителите. Но на този етап се радваме, че и задържаме училище. С една дума, оцелява ли училището, оцелява и селото. Помагаме и ние като хора. За детската градина също ние бяхме си дарители от самите хора в Триград. В училището преговаряме в момента пак да се направи някакво спонсорство нали, извън тяхната програма, която им е делегиран бюджет. Така че каквото можем. На финала да кажа, че е изключително важно в едно село да има училище. Училището пази живо селото. И това, ако не е пример за повратностите на съдбата, неочаквана помощ, но на време и щастлив финал. Сега отново се отправяме към град Белослав. Ако следите този сериал «България в 60 минути», то знаете, че вчера от борда на ферибота там, защото Белослав има ферибот, ви обещахме това. Влизаме в завода за стъкло, в който наред с новите технологии е запазено и производството на уникални малко серийни, ръчно духани, неповторими стъклени изделия, флакони и упаковка. Така ми го е написала Силвия Русенова. Само там може да се види
Огнени топки се превръщат в изящни стъклени сувенири. Заводът е наследник на първата стъкларска фабрика, създадена у нас преди повече от 125 години. Имало е дълъг период от време, в който стъкларството е било на път да се превърне от професия в занаят атракция, както много занаяти у нас. Дали това е така? Или и тук има история за спасение, ще разберем от самата нея Силвия Русинова, която напоследък обикаля Белослав. Здравей, Силви! Здравейте! Ние сме в един от цеховете на стъкларския завод. Точно сме в цеха, в който е пещта, в която се намира стъклото. Всъщност тази пеща никога не се гаси. От тук се взима и стъклото. След малко ще ми направим демонстрация как се прави изделие от стъкло, ръчно как се прави. Тук е и този робот, който е един от новите технологии. С него се правят бутилките от стъкло. Те вече не се правят от човека, само единствено от робот. Дали обаче и как се пазят традициите на стъкларския занаят, това сега ще ни каже Данко Калчев, който е управител на тази фабрика. Здравейте, благодаря, че ни приемате тук при вас. Кажете ни, трудно ли е да се запазят традициите на стъкларския занаят? Изключително трудно, но тази година с мярката 60/40 на правителство за 128 година отново боботи стъкларска пешва в Белослав. Кажете ми, тъй като си направих труда да разбера дали има училище в България, което обучава млади хора на този занаят, не можах да намеря такова училище. За съжаление, вече няма такова училище. Единствено студентите от Художествена академия София, едно български университет, се подготвят за този занаят, но само в висшия пилотаж, а не това, което трябва да правят именно при стъкларските пещи. Как тогава си намирате хора? Кой ги обучава тези хора? В момента работим с хора, които техните родители са ги градили и сега на по 40-45 години те продължават тяхния занаят. Добре, след малко ще продължим разговора с вас. Сега обаче ще покажем на нашите зрители и как се прави изделие от стъкло. Майстор Недялко Ников, той ще ни покаже как става това. Той е от Белослав и работи тук в завода повече от 20 години. От 5-6 години се занимава и с направата на изделие. Сега какво правим? Сега в момента ще вземем основата на самото изделие. Ще вземем малко стъкло, което ще е една от основа. Така. Преди да е изработката на изделието, ще вземем какво? Сега това са натрошени цветни стъкла. Това е отцветител. За да ни стане шарено стъкло. За да стане шарено. Обичам шарено. Така. Тук сега ще ги стопим да стане еднакво с основата. Да се стопят. Просто да се по-еднакви температурата на двете стъкла. Бързо ли става? Ами бързо. Стопяват се. Ето, готово е. Готово. Добре, идваме тук. Сега вече тук ще направим основата, която е прилича на едно топче. Сега го заглаждаме. Заглаждаме го, да. Търкаляме, за да може малко да поистине и да го оформим. Сега тук го зарязваме малко, за да може после като изтине самото изделие да може да се отдели. Иначе забравим да го направим, няма да можем да го отделим. Не може. Ще се счупи на парчета. И сега вече си го дооформяме тук, да стане. Всъщност тези демонстрации се правят и за посетители на завода и музея и могат наживо тук на живо, да видят. Да. Как става сега? Сега ще го охладим малко. Сега ще го охладим. А, тук е въздуха. Студен въздух. Духа ще го охладим, за да може да вземем допълнително стъкло вече и да оформим самата фигурка, която ще работим. За да може да стане по-бързо и да не се изчаква. Да не се изчаква, става по-бързо. Сега отиваме да вземем втори път стъкло. Така. Още веднъж взимаме стъкло, за да можем вече и да направим фигурата. Малко повече стъкло, може би, е необходимо. Опасно изглежда пеща. Не е ли опасно това? Надявам се да ме чуваш. Шумно е при теб. Това не е ли опасно все пак толкова висока температура? Е, опасно е, но трябва да се пази човек малко.
на каква температура работите? В момента с момента е 1160 градуса. И започваме с пинсетата, по-малко. Дърпаме. С тази пинсета всъщност можем да направим всякакви фигури? Да, всичко може да се прави. Това е един от инструментите, който почти за всички фигурки влиза в действие, в употреба. И е готова фигурката. И вече ни е готова фигурата, нашето таралещче. Нашият таралещ е готов. И вече трябва да се изчака, естествено, да изтине. Малко да поистине, да. Малко да поистине. И е напълно готов. Много ви благодаря за тази демонстрация. Наистина е нещо много, много красиво това. Ние сега ще продължим нашия разговор с управителят на стъкларския завод, но искам само да ви покажа. Ето тази фигура. Ето тази фигура от стъкло. Това е... Тук се изработва. Това е за наградите на Валя Крушкина, журналистика за хората. Нещо много красиво. Тъй като вчера говорихме за транспортните връзки, за транспортната връзка на Белославското езеро, ви показахме, че там градът, двата бряга се свързват с ферибот, но се мисли в друга посока, за да се облегчи този трафик и да се направи нещо друго. Един от вариантите е да се направи мост, като от тук могат да вкарат нови технологии. Какво всъщност е иновативното, което може да вкарате? Ние в момента пускаме нова поточна линия за производство на стъклена арматура, която е три пъти по-устойчива, отколкото металната. И ние считаме, че с нашата иновация ще можем да я вградим именно в новия мост, който да минава над плавателния канал между Варненско и Белославско езеро. Всъщност става дума за ето тази арматура. Така, това е новата иновативна арматура. Ние много се надяваме, че правителството тази година ще въведе нова мярка, а именно 20% от иновациите да се вкарват в новите обществени поръчки. По този начин ще даде шанс на много български фирми да реализират свои нови иновативни решения. Добре, аз много ви благодаря. Само в края на нашето включване искам да ви покажем точно нещата, къде се случват с тези иновации, къде всъщност ги правят. Ето тук. Ето така изглеждат нещата. Но за това можем да ви покажем и по-нататък, когато вече започне да заработи и това. Малко е тъмно при теб, Силви, но това наистина не омаловажава пример за предприемчивост, който ни показа току-що от завода за стъкло в Белослав. Този Белослав ще се окаже голяма работа. Завод за стъкло, вчера ферибот, град разделен на две от водата и миналата седмица подводницата Слава. Трябва да ви кажа, че направих едно импровизирано социологическо проучване и много малко хора знаеха и бяха чували за ферибота в Белослав. Но за това сме ние, България в 60 минути. По това време трябваше да правим бутикови шоколадови бомбони по стара руска технология от майстор в Сибир. Обаче, голям залък хъпни, голяма дума не казва, е казал народът. И пример за това сме ние. Нямаме време, ще ви ги покажем утре. Приятна вечер!